Великите филми, които никога няма да гледате от Саймън Бронт, е книга за незаснети шедеври на най-измените режисьори в света. Тази книга е като паралелна история на киното, защото е изключително поучителна да прочетем всички подробности около провалените проекти на всички велики режисьори. Както Чаплин, така и Стенли Кубрик са мечтали да снимат филм за Наполеон. Кубрик стига до там, че той изчита около 500 книги, за да си напише сценария и дори сравнява дали почвата от Ватерло е близка като консистенция до тази на снимачната площадка, която е избрал. Арийските документи е филм, който също не е осъществен, защото Кубрик се плаши от конкуренцията. Спилбърг и неговият филм Списъкът на Шиндлер. Един от най-великите режисьори Стивън Спилбърг също има два нереализирани проекта. Един от тях е процесът срещу седемте от Чикаго. Книгата ни показва още мегаломанията на режисьорите, но и хитрите начини на продуцентите да прекъсват творческия процес. Тази книга, великите филми, които никога няма да гледате от Саймън Бронт, е за неслучилите се митове за всеки ценител и познавач на световното кино, който се интересува от причините и истината.